Любовта. Чувство на близост, което всеки иска да изпита. Деца, младежи, възрастни. За всички това е един купнеж, една цел. Цел, която не веднъж е водила до разруха и войни, но и купнеж вдъхновил най-красивите разкази. Какво всъщност представлява любовта? Нека го погледнем на химично ниво. Учените твърдят, че при самата любов се отделят основно 3 вида невротрансмитери – допамин, адреналин и серотонин. Разбира се, и много други свързани с щастието от една успешна връзка или фрустрацията от една не чак толкова успешна. Допаминът ни кара да се чувстваме добре и има същия ефект върху мозъка ни като кокаина. Допамина увеличава енергията и намаля чувство на глад. Също нуждата от сън е по-малка. Помага и при фокусирането за по-дълго време, което всъщност опровергава теорията, че влюбените са по-разсеяни. Когато човек се влюби, нивата на адреналин и кортизол в тялото се увеличават, поради факта, че мозъка определя първата среща с любимия като стрес. Тези невротрансмитери са обяснението за потението и по-бързото птене на сърцето. Причината за приемането на среща като стрес са понижаващите се нива на серотонин, предизвикващ нервност и страх от височини. Страх от височини. Толкова ли е страшна една раздяла? Не толкова страшна, колкото опасна. При раздялата нивата на допамин падат драстично. А вече знаем, че допаминът е като наркотик за мозъка. В един момент мозъкът ни е толкова опиянен, че той се нуждае постоянно от този невротрансмитер. И затова, ако една връзка приключи след първите 6, но преди първите 11 месеца, понякога човек започва да пие или използва наркотици. Мозъкът се самозаблуждава. Частите на мозъка отговорни за това са примитивната амигдала, лъжеща добре развития кортекс, който учените приемат за център на психиката. Говорихме за любовта и раздялата, но не сме казали нищо за увлечението. Как започва всичко? За увлечението са нужни всички сетива, но най-голяма роля играе зрението. Разбира се, влюбване от пръв поглед. А това, което е най-зашеметяващо, е, че мозъкът ни ползва математика, за да се влюби. Мозъкът ни търси така наречената златна пропорция, идеалното съотношение между очите и устата спрямо обща дължина на лицето. Учените вярват, че мозъка ползва тази пропорция, за да вижда и опознава лица. Това е причината да можем да видим няколко камъка и сенки, като лице на Марс. Човекът е устроен да търси сходности и себеподобните. Но какво? Всичко ли е просто математика и химични процеси в тялото? Хората сме много любознателни, търсим физиката, химията и изобщо научното обяснение навсякъде. И не грешим, напротив, изучавайки все повече и повече себе си, а и околната среда, не спираме да се развиваме. Човека е най-бързо променящия се бозайник. Днес мозъкът ни подсъзнателно избира в кого да се влюби. Ние не можем да го контролираме, а и науката не може да ни каже как. Кой знае, в бъдеще може да сме способни, но не е ли точно в това красотата и тръпката? Да оставиш инстинкта сам да реши, да не знаеш своето бъдеще, да бъдеш изненадан. Той е събрал всички хора на земята по един или друг начин. Срещнал е нашите родители, направил ни е тези, които сме. Просто трябва да го оставим да ни погълне, да се насладим на наградата, която ни е приготвил. Най-силното истинско чувство – любовта на нашия живот.